Съдебните лекари във Варна заплашват, че до седмица спират работа по част от експертизите, които правят. Причината – забавяне в плащането на над 10 000 лева, които им дължат от Министерството на вътрешните работи. Лекарите са категорични, че няма да правят експертизи по писмени данни, а това ще забави значително редица съдебни дела. Във Варна работят 9 съдебни лекари, които ежегодно правят около 600 аутопсии, 2000 експертизи на пострадали и 1000 по писмени данни. Ако до есента не се вземат мерки за реорганизация на дейността и повишаване на заплащането, съдебните медици в цялата страна са готови да преустановят работа. Категорични са недоволните. Бяха 5 лева на час, сега дойде нова наредба от 7 юли в сила на Министерство на правосъдието, която великодушно промени от 5 лева на 8 лева и 74 стотинки на час. Се оценяват труда на експертите, независимо в каква област. Действително има опции за увеличение на тези ставки.